От днес спира водния режим в град Перник. В Язовир студен има 20 милиона кубични метра вода при капацитет 25 милиона. След близо 7 месеца режим перничани вече ще могат да ползват вода без ограничения. Режимът бе въведен през ноември миналата година и предизвика граждански протести, оставка и арест за министр на околната среда и водите Нено Димов и изграждане на нов водопровод от Мао Бучино до Перник. В Перник бедственото положение бе обявено на 21 декември миналата година. За да снабди града с вода, столичния общински съвет взе решение водопроводната мрежа на София да се ползва за водоснабдяване на Перник. След като язовир студена вече има капацитет за захранване на града, водата по тръбопровода от Малобучено ще бъде спряна.